Уважаеми зрители, както всяка година, така и тази по това време на годината започва спортния празник в община Раковски. Видяхте от кадрите преди малко как стадиона е пълен и нито топлото време, високите температури, както и дъжда, който се задава, не изплаши хората, празника ще продължи. Но днес ще дадем яснота по един въпрос, който вълнува много от футболните хора в град Раковски. Какво се случва с отбора на Раковски от Б група? И за ваша изненада, тук е Краси Манолов, който отново се завърна, както и за моя, днес за първи път го видях. Преди малко в предварителния разговор ми каза, че е тук от 3-4 дена, така че съвсем в началото се срещаме. Здравейте и добре дошли! Здравей! Може да си говорим спокойно. Можем, не съм, не съм на гости. Не си, добре. Затова съм и щастлив, че отново съм в Раковски. Да, наистина, от няколко дена е. Това, което се случи, най-важното е, че съм тук и виждам всичко, което оставих, когато си тръгнах. Много добро състояние, което ме радва. Най-вече хората. Те са в добро състояние. Да. А в социалната мрежа и като цяло в медиите постоянно се спекулира и изтича информация, която от ръководството не е потвърдена за Б-групата. Някои казват няма да има Б-група, други казват ще има Б-група, обаче ще отпадне, ще отиде в В-група. Можем ли да дадем яснота какво сега отбора в коя група ще играе последно? Искам официално да съобщим. Еми аз не съм президента на клуба, но мога да кажа
че Раковски никой няма да се предаде, познавайки хората тук. И амбицията отново е на хората да има отбор в Б-група на ръководството. И мисля, че няма да има никакви затруднения отбора да е в Б-група. Най-вече по отношение на това, че го има този дух, тая атмосфера в Раковски, която е особена и различна. И затова съм оптимист и аз, че тук каквото и да става, винаги ще има дух и сърце. Значи отбора ще бъде в Б-група. Финансовите въпроси не мога да ги коментирам. Аз съм тук, за да направим така, че Раковски отново да бъде сплотен, единен и хората да се радват на добър футбол тук. Така, сега да кажем качеството си на старши треньор, на помощник треньор, точно каква ще бъде твоята роля, също да го заявим официално, аз знам, но за зрителите. Ясно е, че ще бъда старши треньор. Екипа още не е ясен. Сега знам старшия треньор. Това не ме притеснява. По-важно е да видим футболистите и селекцията по-бързо. Да се изясни, защото времето до първия ден на подготовката, който е 25 юни, наближава. Но е ясно, че ще опрем на гръбнака от миналогодишния отбор. Но тук искам да подчертая дебело, не като изявление първо. Затова и не искам днес да говоря много. Че още първият престой, когато бях тук, желанието ми беше да направим така, че повече млади хора от Раковски да участват в представителните отбори. Постепенно това се получи. Ясно е, че за по-високо ниво се иска класа допълнителна, но виждам така последните месеци израстване в повечето местни футболисти и много ми се иска да видя повече хора в този отбор на Раковски, в Б-група. Значи това е една от не само задачите, които имам от ръководството, но и моя лична амбиция. И това е едно от нещата, които ме върна тук. То оставих нещо, не говоря само, оставихме нещо преди 2 години и това детенце вече е поодраснало малко и много ми се иска да го видя, да говори и да ходи. Въпреки, че е доста от момчетата се наложиха и в отбора през миналата година. Доста не, но има футболисти, които играят вече, са утвърдени в отбора в Б-група и тази бройка трябва да нарасне. Това е желанието ни и Раковски да има собствена стратегия и да решава нещата си сам, без външна намеса. Имам предвид допълнителна финансова подкрепа. Има точно това, че първо трябва да се разреши финансовия въпрос, нали, това е вече въпрос, който го решава ръководството. От друга страна, много често коментарите на хората са, че се радват за представителния отбор, но искат повече футболисти от Раковски да има, за да ги виждат и да се гордеят с тях. Но тук пък има едно друго разминаване, че те нямат необходимата подготовка. Сега вие как ще намерите баланса при селекцията? Дали няма да има пак до някъде някой да се почувства недооценен, някакси очакванията му да се разминат с това, което той е искал да стане. Говоря от ръководството и от футболистите. Всеки път, като има селекция, знаете, всеки се надява. Нека да го кажем сега, официално. Пределно ясно ми е, да, че ще има и разочаровани момчета. Но при всички случаи в началото на подготовката ще бъдат поканени всички тези, които показват някакъв потенциал. След това вече си зависи от тях. Гарантиране на място никой няма. И много ми се иска това да го разберат. Говоря за младите момчета, които са от Раковски и региона, че трябва да воюват за местото си, трябва да воюват за бъдещето си. Даром нищо не се дава. Така че в футбола е много лесно да се разбере кой може и кой не може. Подаръци няма да има, но ще има шанс за всички. Така че който е готов да жертва нещо, може би ще успее.
Но при всички случаи ще обхванем повече футболисти от Траковски в момента. Ясно е, че за да стане един отбор силен, иска баланс. И на младост, и на опит, и на класни футболисти. Но, да, но вярвам, че тази свежа кръв, която ще дойде от местните футболисти, ще ентусиазира и хората в града, и публиката ще обича повече този отбор. Да, те това постоянно го очакват хората и се казват, искаме да виждаме хора, футболисти от Раковски, нали, да не се повтаряме. Сега още веднъж да обобщим. Отбора ще играе в Б-група. Подготовката започва, нека да кажем още веднъж дата, за някой, който сега включва телевизора. На 25 юни, 16 часа. Първа тренировка. Да. Селекцията и... Каквото и да говорим, по-важно е какво ще свършим. Но много... Първо искам да благодаря отново на ръководството в лицето на кмета Иван Антонов за поканата и за това, че това, което се поставя като задача, е добро за бъдещето на Раковски, като стратегия. Няма да бъде лесно, защото трябва да вървим стъпка по стъпка, не можем да не обещавам големи неща, но това, което обещаваме, е да обхванем повече млади футболисти и да ги видим дали стават за този огън, на който трябва да бъдат подложени. Но основното остава в техните глави и крака. Който иска нещо да прави голямо, трябва да е готов за това. Да премине този път с много трудности и препятствия. Но пък целта е много важна. И едно от нещата, които най-много ме вълнуваха, беше това дали Раковски има собствена стратегия за развитието на футбола. По-малко свързана, да не кажа, изцяло собствена, но без да умалжавам усилията и на Ботев, разбира се, в това отношение. Финансовата подкрепа беше важна. Но вярвам, че ще се справим. Ще бъде трудно, не вярвам, не казвам, че ще е лесно. И че всички млади момчета, които идват на първата тренировка, ще играят в първи отбор. Колко време ще трябва селекцията? На колко тренировки трябва да минат, за да прецениш? Някой път и една тренировка е достатъчна, но затова той, който бъде поканен, да бъде готов за това нещо. Да се използва шанса, да. Значи, шансове има, подаръци никакви. Точно. Да знаят и да се подготвят. Добре, не се ли появяваш се в някакъв такъв труден момент за отбора? Ами не мисля, че е труден. Живота не е цветя и рози, както казваме. И човек се показва какъв е точно в моменти, в които... Аз не казвам, че е труден момент в момента за Раковски. Напротив, отбора и ръководството вече има 2-годишен опит в Б-група. Сякаш горе по-трудно става, това имам предвид. Мисля, че минахме трудния период в началото, когато сформира отбора и следващата година в В-група, тогава беше по-трудното. Сега не мисля, че е толкова трудно. По-трудно е да се запази това ниво, защото конкуренцията е по-голяма в Б-група. Но пък Раковски е едно име вече в професионалния футбол, което не трябва да се остава и не трябва да се забравя. Въпреки, че някои мисля, че местото му е в по-долната група, но аз твърдо вярвам, че тук е едно место, което има възможност да бъде и фактор в тая група, в този момент. Зато знаем какво е състоянието на българския футбол. Трябва да вярваме в това нещо, което правим. Да продължим всички да работим в една посока, което е важно. Ръководство, треньори, футболисти, публика. Сме обединени. Мисля, че ефекта е добрата игра на отбора. И публиката вероятно ще го оцени това. Това е целта ни. Да играем такъв добър футбол, който всички искат да гледат. Това, което
харесвам я на атакуващия футбол, ще заложим пак на него. И ми се иска публиката, когато дойде на мач, да изживее нещо истински. Можем и да загубим, но да го изживее от сърце, да, да го усети. Да, за те публиката винаги е така на едно от първите места, това го знам и отпреди. Ами мисля, че като начало тази информация е достатъчна, това, което успяхме да дадем на нашите зрители и официална информация. А пък на 25-ти ще дойдем от 16 часа да видим първата тренировка, подготовката. Предполагам, че лагерите още не се знаят или може би се знаят, не, нали? Рано е още да се каже. И да видим селекцията и да се стягат всички. Селекцията не виждам днеска още. Голяма част от нея е тук на турнира, което е хубаво. Първо поздравление за организацията. На малко места в България има такива турнири. И е много радващо да видиш толкова хора на едно место, играещи футбол. И това е една от големите и основните задачи тук, която е в плюс за Раковски и цяла България знае за това нещо. Не го казвам като комплимент, но отношението на футболния съюз към Раковски винаги е било такова, че знае, че на това место може да намери хора, които да свършат добре дадена работа. Уважаеми зрители, чухте и видяхте разговора ни с Красимир Манолов, вече старши треньор на Раковски Б група. Продължаваме да се включваме от спортният празник. Останете с нас. Благодаря, господин Манолов. Благодаря и аз, и ми е особено приятно, че отново сме един до друг. Уважаеми зрители, нашите срещи от спортния празник продължават, въпреки че всички малко ни е страх от надвисналата опасност да се излее дъжд, игрите тук продължават. Намирам се на площадката на терена, където се играе волейбол, и до мен е Пламен Карабаджев, който е организатор на спортната игра тук на волейболната площадка. Здравейте! Здравейте! Така, кажете ми сега, при какъв регламент протича волейболната игра? Имаш ли като цяло много желаещи да се запишат? Държа да кажа, че от година на година все по-малък интерес, особено към волейбола има. Жалко. Не знам защо, на какво се дължи, може би защото нямаме мъжки отбор, който да представлява града. Миналата година бяха 4 отбора мъже, 4 отбора жени, а сега са 2 отбора мъже и 4 отбора жени, по-малко отколкото мислехме, че ще са повече. Не мога да кажа, времето е хубаво, щеше да завали, обаче размина се и това е положението за сега. Очакваме един отбор от Пловдив да дойде, пожарникари, обаче все още не са дошли. За сега нарушения има ли? Спазват ли се правилата на играта до този момент? Правилата на играта се спазват, няма никакви нарушения. Uh-huh. Всичко си върви по канален ред. Съдии си имаме официални от Пловдив. И ние с госпожа Мариана Трезийска следим за всичко тук наоколо. Ако има някакви нередности, ние ги оправяме. Казахте, че по принцип към волейбола има малко така по-слаб интерес. Като цяло аз, понеже сега се замислих, и май не съм чула да има волейболен отбор на територията на община Раковски, или греша? Значи в миналото имаше много добър волейболен отбор и имаше много по-голям интерес и кандидати да тренират. И сега няма. И мисля, че това е причината, за да няма интерес. Аз съм в момента учител по физическо в училище и в Христос Мирненски. И виждам, че няма просто голямо желание така за волейбол. Мислех, че е на цяло друго, обаче положението е такова, че провеждахме и СИП
така тренировки за волейбол към училище, да може да се тренират, обаче и от началото имаше някакъв интерес, обаче с течение на времето само 2-3 момичета и момчета идваха. Значи и в училище по принцип се опитвате да създадете този интерес, но някак си няма такава почва. Опитваме се, то се почва, липсва, започва се от малките, обаче мисля, че причината е, защото нямаме отбор, който да представя Раковски, който да състезава и да децата да се запалват покрай него. Ами точно седмица преди спортния празник премина баскетболния турнир международен Грипс Георги Земярски. Там от година на година, поне откакто е телевизията, забелязвам повишаване на интереса все повече деца. И точно сега си казвам, ето в Раковски липсва такъв волейболен отбор. Всичко е въпрос на нагласа и настройка на обществото. Какво ще работите ли още в тая насока да бъде създаден такъв отбор, примерно? Вие можете ли да се заемете с това? И трудна ли е тази задача? Много е трудна задачата. Специално аз мисля, че не мога да се заема, защото има много ангажименти, но като гледам и друг, така няма желание така за тия неща. Не знам, не знам. Няма просто. Само на спортния празник, така ли? Ми само на спортния празник остава. Така ще го гледат хората. Да, ще да е хубаво да има един спонсор, така, който да е бивш волейболист и да държи за този спорт и да дава от време на време някакви парички, за да може да издържа някакъв отбор, така да играе в аматьорска група някаква, обаче няма за сега на този етап, просто няма. За футбола е друго, за баскетбола е друго, за волейбола е нацяло друго. Съвсем, съвсем друго е. Просто няма интерес. И от година на година няма интерес. А сега де, лошо, трябва да го оправим този пропуск в нашия град. Защото не бива да има липсващи спортове при един такъв град със спортен дух. Обаче на спортния празник виждам доста деца, които играят, доста отбори. Казахте 4 женски и 2 мъжки. Те как се навиха? Те за спортния празник се навиват и идват всичките, обаче за някаква подготовка. Не. Съжалявам, че е малко така негативно, където това го казвам, обаче, истината е такава. Просто е такава. От година на година спорта като че ли някак си замира, специално за волейбола. Но пак казвам, футбола и баскетбола, мисля, че има повече желаящи и волейбола не. Ами да се надяваме, че този пропуск ще бъде поправен и ще се намерят хора, които да могат да тренират и този спорт, за да можем и тази ниша да запълним. Ще продължим да видим как тече играта. Дано да оберете много награди. Ами дано. Ние сме голям град, има доста деца, които виждам, че имат данни за този спорт, обаче нямат желание. Ето дадохме идея сега, импровизирана. Добре, добре. Дано поне покрай спортния празник така някои се навият да тренират. Да, дано, наистина. Добре, благодаря ви и така ви пожелавам лека работа по време на спортния празник. И аз благодаря. И организация. И аз благодаря. И успех на всички участници. Мерси, мерси. Така, уважаеми зрители, понеже от организатора Красимир Карабаджев разбрахме, че към волейбола има интерес от спортен празник на спортен празник, затова ще обърнем малко повече внимание на тази тема. До мен е съдията в лицето на Красимир Манолов, съвпадение на имената с футболния треньор, но искаме сега да кажем на вас, на всички, които гледате в момента, да чуете неговия анализ, как протича до този момент играта тук на импровизираното волейболно игрище. Здравейте! Здравейте! Приятно ми е да съм отново тук сред вас. Има 4 женски отбора, които са добре подготвени.
За сега са дали заявка два мъжки отбора. Технически грамотни отбори, явно са бивши спортисти или настоящи. Гледам, че има и малки, подрастващи. Ага. Това е страхотно да продължават така и да ходят по спортните клубове да тренират. Но точно това си говорихме, че за сега още нямаме тук такъв, но вие щом сте доволен от играта, явно, че наистина някъде си тренират. А всяка година ли сте в Раковски? Ами предните две пропуснах, но като цяло съм от както са започнали да провеждат тези спортни тържества, или как да го нарека. Спортен празник. Предполагам, че голям принос за грамотността на участващите имат учителите по физическо възпитание и спорт. Предполагам, че всички тези елементи волейбол се изучава така сериозно в гимназиите и в училищата изобщо тук. Сега, до този момент всичко наред ли е? Всичко наред, да. Всичко е спокойно, нормално. Няма. Опасни. Няма нищо опасно. Предполагам, че всичко ще мине по същия начин, както е започнал. Играчите спазват ли правилата? Карат ли се? Знаем, че на другите спортове много често спорят с съдиите, че не съдят както трябва. До сега някой осъдил ли ви е вас? Няма проблеми. Волейбол е интелигентна игра и в крайна сметка единствено може да коментира решение на съдията, капитан на отбора, възпитани състезатели. Няма да има проблеми, предполагам, за напред. Това е много интересно, което казахте. Волейбол е интелигентна игра. Да кажем нещо за волейбола. Защо е интелигентна игра и какъв е този спорт, на какво учи трениращите? Възпитава морално-волеви качества в трениращите. От ранна детска възраст, когато започнат да тренират волейбол, повечето спортни педагози се занимават освен с тяхното обучение по волейбол и с тяхното възпитание. Учат ги на колективизъм, на взаимопомощ. В крайна сметка са 6 човека, които трябва да си помагат и трябва да стигнат до крайната цел победата. Това отборна игра ли е? Смисъл, отборна, да. Трябва ли да има... То е ясно, че е отборна, но трябва да има специална комуникация, така самите играчи... Абсолютно, между всички постове. Като се започне от посрещането, пред второто подаване на спирителя, завършващия удар накрая от нападателите и така нататък. Всичко е едно цяло. Просто пост без пост не могат да съществуват в волейболната игра. Какви качества трябва да притежава даден участник, за да се занимава с този вид спорт? Ами... Даден желаеш, така да го нарека. Те, които са вече всичко... в играта, са си в играта, ама някой иска сега да започне. Качествата? Ами, развиват се различни качества в волейбола. Някои от тях са... Те се развиват, ма той какви трябва да притежава? Самия играч, кандидат-играча. Кандидат-играча. Трябва да има волята и желанието, най-важното, за да започне да тренира, да е устойчив, да не се плаши от трудностите, които ще му предстоят, защото всеки състезател се среща с трудности. И така се израства и в спорта, така ще се израства и като човек. Основно е волята и така вече оттам нататък всичките физически качества, бързина, ловкост и така нататък ще ги развие в хода на тренировките. Така. Сега празника трае 2 дена. При какъв регламент тук ще се проведат игрите? Двата дена ли ще бъдат? До колко часа? По колко време са полувремената? Има ли такива въобще? Какъв е регламента на играта? Регламентът е, момичета играят всеки срещу всеки отборите. Те са 4 отбора, това са 6 мача. Първият и вторият отбор ще играят финал. Утре, доколкото разбрах, преди мъжкия финал ще бъде. Третите и четвъртите от групата, които излезнат, ще играят за трето място. Мъжките отбори за сега са дали заявка 3 отбора. Предполагам, че стане интересен финал и при женските, и при мъжките отбори. А защо толкова малко мъже, ми кажете? Къде са тия мъже? Преди години, когато идвах, имаше по 6 отбора, идваха и гости от Пловдив и от други места. Сега в момента не знам, може би ще се появат някои участници до 3-4 часа, очакваме, или там малко по-късно, че някои от тях са футболисти. Ама чакай сега, това да не е женски спорт, а има повече жени желаещи. Не. Аз знам, че не е, шегувам се. Просто така се получава явно днес. Така е. Ами добре, ще ви остава вече да може да си следите играта. Благодаря ви и ще продължаваме да се включваме, за да наблюдаваме какво се случва тук. Успех! И аз ви благодаря. Успех на вас!
Уважаеми зрители, нашите срещи тук от стадиона на град Раковски продължават. Това е спортния празник. Разговаряхме с организаторите на волейболните игри. Сега е време да дойдем на терена, където се провеждат и футболните. Цар футбол за град Раковски, както се казва, най-популярният спорт, така че няма как да не го обсъдим и да не поговорим точно тук на спортния празник. До мен е Александър Керин, който тренира децата и юношите в град Раковски. Здравей! Здрасти, здрасти на вашите зрители. Така, ти по принцип си организатор тук на футболните игри на спортния празник. Дълга програма писа. Сигурно много отбори са се записали и са се сформирали днес за спортния празник. Да кажем няколко думи за това. Както обикновено, знаете, седмия спортен празник, около 20 отбора има. В сравнение с миналата година, 1-2 отбора по-малко. Съвсем нормално, днеска работен ден, много от хората са и на работа. Регламентът е вече малко изменен, малко по-дълги са мачовете. Но за сметка на това се включват и по-малко пък професионални футболисти. Знаете, нашия град вече от едно известно време има професионален отбор, в който участват и доста професионални футболисти. А целта на този спортен празник е все пак масовостта. И за това се постигна една така договорка да участват до 3 картотекирани в отбор. Значи, тази година отборите са 19, разделени са в 4 групи. Днеска събота ще гледаме да изкараме по-голямата част от мачовете в групите и утре да остане може би по един матч и да се изиграе вече четвъртфинална фаза, полуфинали и матча, който се чака с най-голям интерес, финала. А защо решихте да им удължите времето на футболните срещи? Повече трябва да се постараят за наградите си ли? Може би и за това. Просто, както казах, миналата година бяха малко повече отборите и за да се вместим в краткото време, просто само с две игрища разполага за този празник спортното съоръжение. И решихме малко повече, като са по-малко отборите, малко да удължим времето. Не да ги изтормозите. Не. Надявам се, че няма да има такива изтормози. Не виждате, футбол е такъв спорт, който изисква и много нерви понякога. Така че аз се надявам всичко да мине гладко и без проблеми, както до сега всяка година се е получавало. Надяваме се и тази година да е така. Как е спортното настроение? Имат ли хъс играчите? Знаем, че все пак това е игра, но игра е игра, спорт е. В спорта няма как да мине без хъс и без спортна злоба. До този момент нарушения, напрежение има ли? Абсолютно. Във всеки матч, знаете, всеки матч с един отделен заряд. Всеки гледа да даде най-доброто от себе си, разбира се, и каквато е моментната му спортна форма, каквото позволява състоянието му. Някои по-натренирани, някои по-слабички, които разчитат повече на твърдата игра, разбира се. Много отбори, всичко има по терена. До тук, мисля, че според мен празника минава много нормално. Отборите са до тук много спортсменски настроени. Надявам се и така да продължи. Аз също се надявам да изкарат така един незабравим спортен уикенд жителите на община Раковски. Тези, които участват, както и тези, които наблюдават. Стряскам се, защото одеве на волейболното игрище една топка в ефир прескочи. Може и сега да стане, ама рискове на професията. Отсякъде хвърчат топки, но това му е хубавото да се включиш от място на събитието, за да сме в настроение. Съвсем наскоро се завърнахте от турнира Данонияда с децата. Набор 92 и кой друг беше? 2002. А, 2002. 92 са вече големи са, да. Големи, да. Извинете ме, уважаеми зрители. С набор 2002. Това е турнир, в който участвате. За кой път? Значи, това е турнир Данонияда се казва.
самото име говори, под спонсорството на концерна Данон. Избират се, т.е. първо се играе на областно ниво, като тази година турнира беше за деца родени след 1 януари 2002 година. Искам да кажа, че в областната фаза, тук в Пловдивска област, се класират първите два най-добри отбора. Имахме щастието тази година, за разлика от миналата, когато бяхме трети отбор. Тази година Ботев и Раковски бяха двата най-добри отбора в областното първенство, като нашите момчета победиха последователно отбора на Марица с 1-0. След това победиха отбора на едно училище, не си го спомням какво беше. Пловдивско училище, бихме ги 3-0. И в финалния матч, който беше актуален за класирането ни в София, победихме отбора на Арда Кърджали с 3-1. И се класирахме, както казах, заедно с Ботев на финалната фаза в София, където имаше 8 отбора. 8 от най-добрите отбори в България, бих казал. Там играхме... Отидохме предната вечер, децата бяха настанени в хотел, всичко беше както трябва. А колко дни по принцип беше турнира? Два дена. Два дена. Всъщност само втория ден се игра футбол. Uh-huh. И то смея да кажа, че организаторите се съобразяваха с Димитър Бербатов, тъй като той е лице на този турнир. Видяха снимката, я публикувах. Да, и неговата фондация също така подпомага този турнир. Uh-huh. И за да се съобразят с възможността на неговото идване, защото той беше, той награждаваше футболистите. Трябваше да започнем сутринта в 8 часа и да завършим до обяд турнира. Всъщност тези 8 отбора играха на директни елиминации. Паднахме с Дунав Русе. Смея да твърда, че децата нашите се представяха чудесно. Поведоха ни Дунав. След това обаче изравнихме. И мал шанса, който ни споходи, беше при изпълнение на Дуспи. От Дуспи играеше се всеки по една дуспа до грешка. Първия наш състезател реализира дуспата, втория я пропусна и така, за съжаление, и мал шанс. Знаете, дуспите е нещо като лотария. Не можахме да заемем по-предно място, макар че смея да твърдя, че имахме своите шансове. Разбира се, много децата и сами аз съм доволен от това класиране. Класирахме се на пето място. След нас останаха отборите на Ботев Пловдив, Ботев Враца. Браво на вас! Наистина доста престижно място. И сте отпред много такива известни отбори. Просто, да. Просто нашите деца, знаете, ние сме малък град. Не сме като големите областни градове, които могат да избират измежду много деца, избират най-добрите. А ние първо не отидохме само с един набор. По принцип турнира е за 2002, ние отидохме с 2002, 2003 имаше 4-5 деца и дори имаше и две деца 2004 година, които, разбира се, се постарахме така всичките деца да играят. За да може всеки да изпита от удоволствието. Мачът се игра на стадион Българска армия. Знаете, че аз и господин Георги Георгиев ги водихме. Георги Георгиев е едно от големите имена в българския футбол. Бивш футболист и легенда на ЦСКА. Благодарение на него имахме възможността да разгледаме музея на ЦСКА.
имаха възможност децата да се снимат с Димитър Бербатов, да му вземат автограф. Така че вярвам, че това е едно изживяване, което ще остане на децата цял живот. Ти като им съобщи, че ще участвате на турнира, те как реагираха? Зарадваха ли се? Настървиха ли се да тренират по-усилено? Живееха ли с тази емоция? Значи, пропуснах тук, преди всичко искам да благодаря и на Бождар Замярски, който записа всъщност. Той не записа на този турнир, както и миналата година. Значи, настроението още от миналата година децата бяха малко ядосани, че не можахме да се класираме за финалната фаза. Тази година дадоха всичко от себе си и видяхте, че стана. Това да се след, смея да кажа, 8-те най-добри отбори в тая възраст в България, това е за нас едно голямо постижение. Благодаря на всички деца, благодарим за доброто представяне, благодаря на господин Георги Георгиев, разбира се. Пожелавам на децата да продължават все така напред и нагоре да растат и много успехи да женат не само на футбол, но на всякакво ниво. Аз точно това щях да питам, на какъв принцип се избират отборите за участие в този конкурс? По градове, по заслуги, как точно става? Абсолютно всеки може да се запише, всеки отбор или училище, което иска да участва, има правото да се запише. Казахме, минава се през областно ниво първо и двата най-добри отбора от областта отиват на национално ниво. А децата, като се срещнаха с Димитър Бербатов, освен да се снимат с него, разпитваха ли го как е постигнал тези успехи, какви жертви е направил, за да достигне до тази кариера, така почерпиха ли малко опит от него, въпреки че са малки, сигурно все пак им е било интересно. Нямаше време да разпитват, той беше за доста кратко време. Ага. Пожелаем успех, пожелаем да ги вижда винаги така за смени, винаги така ентусиазирани. И просто нямаше време да говори, обаче обърна внимание на всяко едно дете. Абсолютно всичките деца от нашия отбор се взеха автографи, кой на фанелка, кой на калеври, снимаха се целият отбор. Така че това, което беше, не беше малко. Не беше малко. Друго да питам сега, приключихте ли вече с вашия сезон? Подготовка предстои ли, в почивка ли сте, в какво състояние сте в момента? Да, ние доста се заговорихме за данониадата. Мисля, че е редно да съобщя, както утре сигурно ще го чуем на награждаването, ако снимате. Нашите деца се класираха на първо място в републиканското, всъщност в областното първенство на своята група. Не допуснахме загуба във всички мачове. Децата, смея да кажа, че бяха с класа над останалите отбори. Редно е да спомена, че по-добрите отбори, така плодивските, имахме, не знам дали е щастие или нещастие, обаче бяха ги разделили тази година децата на две групи. Ние бяхме в северната група и другата беше Пловдивски отбор, Асеновград. При нас северната група, Карлово, Хисария, Сопот, един-два Пловдивски отбора. Имаше някои села, които... Значи първенството беше за 2001 година, 2001 набор. Имаше някои села, които са представяха с малко по-големи батковци. Това е съвсем нормално на тази възраст. Знаете, че за съжаление в тая възраст и една година оказва доста голямо влияние. Но самите деца се представяха на едно много високо ниво. Има много, много голям напредък при абсолютно всички, които тренират редовно, които искат да станат футболисти. Има едно голямо напредване и пак им пожелавам да продължават същия дух. Сега почивате ли вече? Сега вече сме в почивка около един месец. Сега започват
първо мъжки отбор ще почнат, децата малко след тях ще почнат. Мъжки разбрахме на 24-ти, 25-ти. Поздравяват ви тук. Да. Да не се разконцентрираме. На 24-ти казахме, че започва мъжкият отбор, а децата кога? Децата може би началото на другия месец или ага. Началото, средата на юли месец. Те, по принцип, няма ли по принцип децата започват и малко по-късно първенството, така че нормално е и по-кратка подготовка да водят все пак са деца. Разбира се, че пречи в жегите. Виждате, още не е станало толкова горещо, а времето е трудно за игра. Повече ги пускаме да пият вода, да повече почивка. Нормално е, деца са все пак. Мислите ли за новия сезон? Какви цели да си поставите по-нагоре? На къде има да вървите? Не, цели няма. Да се запази това положение? Цели няма. Надяваме се да се запази това положение, да върви се напред. Искам да кажа, че разполагаме с една група от 25-30 деца, които тренират. Говоря за набори от 2000 до 2002. А малките 2003-2004 още около 30-35 човека. Така че едно 60-65 човека от града са ангажирани с футбол, с спорт, което което е много хубаво за младото поколение. Виждате сега толкова технологии навлезнаха, компютъри, работи. Мъчим да откъснем децата от това. Да се научат да спортува. Знаете, спорта е здраве. Така е. Така завършваме, че спорта е здрави. Ще те оставим да си вършиш и организаторските задължения по спортния празник. Те никак не са малко. И ще продължаваме да следим и да отразяваме работата твоята и на другите с децата, както и като цяло футболния живот. Весел празник днес! Благодаря. Весел празник на всички и повече спортуващи и живи и здрави, разбира се. Повече спортуващи, всяка година повече да става. Дай Боже, благодаря.